Здравейте, скъпи зрители! Вие отново гледате Семейно време с мен, Мама Йоко, втори сезон. А ето какво сме ви подготвили днес. В днешния епизод ще видите въпроси в парка, насилие сред децата, втора част. Подкрепа след раждането, разговор с Надя Димитрова. Семейно време препоръчва грижа у дома с Дони Василева. Мама и татко питат, а логопедът Боряна Мургина отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на Мама Йоко. При мен в студиото е Надя Димитрова, която е сертифицирана дула за раждане и за следродилния период. Майка е на две деца, вярва, че с раждането на дете се ражда и майка. Крехка и ранима, която има нужда от нежна грижа и много подкрепа, за да встъпи уверено в новата си роля. Самата тя е била подкрепена от дула по време на първото си раждане и така се заражда желанието да стане такава. Спазва етичен кодекс и стандарт на подкрепна практика, утвърдени от Асоциация на дулите в България и Дона Интернешнъл. Надя има интереси и опит в йогата, готварството и фотографията. Здравей, Надя, как си? Здравей, Йоко, благодаря, добре. В миналото предаване Мирослава Филипова ни беше гостенка. Mm-hmm. С нея си говорихме за дулите по време на раждане. Mm-hmm. С теб обаче днес ще си поговорим за следродилната грижа на дулата, как тя помага в следродилния период, в който често, когато се отвори вратата, въпрос е как е бебето, но не и как е майката. Точно така, да. Така че да, разкажи ни за постпартум дулите. Колко сте в България? Не е нещо, кой знае колко разпространено. Аз самата като започнах, беше още 2018-та, тогава се обучих и смея да твърдя, че бях само аз всъщност. Никой не се беше захванал с това. Не си мислих и че ще има интерес, честно казано. Така едно вътрешно нещо ме побутна да тръгна в тази посока и конкретно всъщност една жена, която придружавах по време на раждане. Тя беше от Африка и потърси грижа след това, на която аз не знаех как да откликна. И всъщност така тя запали интереса ми да се обуча. Към днешна дата в асоциацията сме 3-4 дули, които сме и постпартум дули, и може би има още една-две, които са така свободно практикуващи, не членуващи в нашата асоциация на българските дули. Разкажи ми с няколко думи, какво се очаква тази дула да прави? Да. Ами, става въпрос за един професионален придружител, обучен да оказва грижа в следродилния период. Говорим най-общо за първите 6 седмици до 3 месеца след раждане, който знае как да посрещне емоционалните и физически нужди на жената след раждане и да й окаже практическа помощ. Сега от дула до дула, всяка със своите допълнителни знания и компетенции може да предложи различна грижа от една от друга, нали? Да, разбира се. Ето, ти разбираш от готварство, фотография, йога. Можете да си правите йога, докато бебето спи. Можеш, докато майката спи, да изготвиш. Точно така, да. Нали? Това е всъщност храната и приема на питателна храна е една от основните нужди на жените след раждане. Да. И да, това е част от възстановяването. Много майки се оказват без никаква помощ от баби, дядовци, дори и от мъжете често. Дори мъжа да има възможност да си е вкъщи, много мъже въобще не знаят какво да правят и как да помогнат. През какво минава една жена? В какво физическо и емоционално състояние се намира тя след раждането? Да, голям въпрос е това. Да. Истината е, че обикновено жената след раждане е изключително чувствителна. Много по-чувствителна, отколкото е била преди това.